Искам да ви разкажа за една нова измама, която виждам последните няколко дни, докато си скролвам видеа в YouTube. Може да видите на снимките какви реклами ми излизат, където се рекламира сайт с инвестиционен продукт, който обещава високи печалби, запита с минимален риск или дори на една от снимките нулев такъв. Както знаете, такова нещо няма. Или ако не знаете, вече знаете. Няма 100% печал без абсолютно никакъв риск. Не се лъжете на такова нещо. Много хора се лъжат. Имаме много примери за това. Не го правете. Няма такова нещо. Само да печелите, а нищо не може да загубите. Тук се обещава, значи с инвестиция от минимум 250 лева може да изкарвате по няколко хиляди лева на седмица или на месец. Дори 10 хиляди на месец се получават. Няма как да стане. Ако е могло така да стане, просто са ни 250 лева. Всеки би ги дал, дори да няма. Щеш да иска назаем от приятел или от банката и веднага да почне да прави по няколко или десетки хиляди на месец, без да работи или каквото и да било. Когато натиснем на линка, ни се отваря един сайт, който направо наподобява, той е копия на сайта на Нова телевизия с новините. И като статия започва да ни показва информация за проекта, какво представлява той, ам, тук отзиви на хора, които уж участват, то никой не участва, това не са реални хора, които участват, колко пари са спечелили, нали, веднага ви подлъгват кой как се казва, каква професия е, на колко години, откъде, колко пари е спечелил, говорят от името на екипа на Нова телевизия. Това, което показват е настоящия премиер на България, дори намесват името на президента Румен Радев, как те подкрепят този проект, как той е с тяхно участие, дори има клип на премиера, как говори за проекта, обяснява за него. Това е deepfake видео, което наистина той е на самия клип, това е неговия глас, но също той не е истински. Той не ги говори тези неща. Много е вероятно те въобще да не знаят хората за това нещо, ако още дори не е подаден сигнал към институциите. Като цяло надолу продължава с информация за проекта, който така или иначе така и не се казва какво представлява той, какво точно е, просто някаква програма, алгоритъм, даваш парите, системата прави всичко вместо теб, не са необходими никакви знания от нас. Отново ни показват хора колко пари са спечелили за колко време. Става въпрос за някакви голями суми, които хората много лесно могат да се подлъжат по 15 хиляди лева, по 20 хиляди, някои са стотици хиляди левове. Както и да е, просто не вярвате на тези неща. Ако може, вие го докладвайте някъде. Има си форма, която може да се запишеш, съответно записването става като си ядеш имената и телефонния номер и после се очаква мениджър от компанията да ти се обади, като е ясно, че най-вероятно ти взимат номера и после звънят и почват да ти говорят колко е велико това нещо и как ще спечелиш и започват да те забалмосват още повече дори от самата статия. Знаете, че има хора, които са научени това да правят. Те са много обаятелни, много харизматични, могат много лесно да подлъжат някой, особено по-застаряващ човек, да си даде парите и най-вероятно повече няма да чуете от тях или пък още по-лошо. Ще ви звънят, ще говорят за вас, ще ви лъжат по какъв ли не начин, че трябва да давате още пари или че в момента не може да извадите. Ако искате да си извадите парите, ще ви кажа, че в момента не може.
изчакате да стане по-голяма сума или дайте още малко пари за да станат още повече и вие ако дадете или решите да не давате, но да чакате, в даден момент най-вероятно никой няма да ви дига телефона и така ще приключи всичко и ще пиете една студена вода. Ще загубите едни пари, ще останете излъгани. За жалост доста такива схеми вървят в България. Нарочно те търсят такива страни, хората искат да където хората нямат много възможности, искат да спечелят пари. Още пък повече, че има много хора, които искат да спечелят лесно пари без да правят нищо. Така че внимавайте и се пазете.